Чакай, чакай. Ей, мамо. Ей, мамо. Ей, мамо. Како? Стига. Ей, мамо. Полека, полека, чакай, че се мамо, то има си неудобно, дай ми го. Чакай, мамо. Моля, моля, дигни го така, мамо. Дай, дай. Ръка, ще ме за... Дай малко ръчичко на кака. Дай малко ръчичко на кака. Прозява се. Оно е тръгът черевие, той се прозява. Тая светлина нещо не му харесва. На вър... на берия. Те ласти си не трябва да ги махаме? Стига са мърдаве, ти ще парна. Стига са мърдаве. Дека ма? И той са мърдаве. Виждам. Не се спаля. Дека, това не е чочо. Знам, че не е чочо. Айди право. Айди право. Другата не знам колко ма сложи. Някой пръсто да не е запръснат. Браво на кака ти си си! Чакай, ако бъде да задим, че той го не е. Да. Сега и той ще даде. Няма, няма. Главата. Едната ръка по главата. Опа, ланка. А богата ти добре ли? Къде си тебе? Къде си тебе? Кой къде тебе? Майка си ме тяйте. Ще разкарам тази количка да може да бъде тук. Пази, че стол иска да го махат. Ми е прича, защото... Пълно ли ти кадър? Къде са пръщо ви стоящ, тъй тия пръщи, тако ги скрите? Вагина. Топченца. Много ми е хубав, ма. Много ми е хубав. Аз бях будна, като го изкараха хора, знаете ли? И само седи тъй. Тъй като вако. Честно, изкараха и почна да кричи да реви. Много рева, нали? Много рева, да. Аз до тогава не бях още. Спях и исках да се отворя очите да го видя. А не мое. Как иди? Как иди? Не го хубаво, мамо. Не го хубаво. Ръката ми мое. Виж, виж, батко че чучко от моя панеска света. Знаш ли? Къде са мамо, вижди, че и миглите ги забрай. Няма ги. Там са мамо, вижди, че и мама. Ма кой има, нищо няма. И ти беше те. Те са руси. Добре, няма да обиждаме. Няма, няма, няма. Ама той най-глобава всички тя. Няма, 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 няма. Ой, че се скри. Няма. Мамочка са криви. Няма, мама. Вика, че е без вижди. Няма, мама, няма, няма. Ето ти. Ви че цял ден ли ще стои при тебе? Ти да го беше джав, хубио за какъв тазат, и по време ви каси. И правеше като ние играшките мечен, ние мечета ми пати и стърбат, преди че имат една сърка и тега натискаш много мъчи, как правите? И така правеше по злоба. Но се спрях спорти, това смутно от това начин. Мама, какви няма мачи?